си стигаме само те. Знаеш ли, вярвам, че докато Давид работеше, там и убиваше мечката и Голият. Знаеш ли, врагът се опитваше да удря Давид, но той победи лъва, победи мечката, за да може Бог да го подготви за Голият. Цялата подготовка в твоята молитва, кажи: аз ще се моля. И днеска издигам молитва. И нека молитвата ми да излезе с песен. Кажи: молитвата ми излиза с песен. Нито едно оръжие, скроено, направено против мен, няма да успее. В името на Исус, кажи: ще живея съдбата си, ще живея призива си. Никой няма да открадне годините ми. Няма да се забавям. Кажи: роден съм за това време, за това време, за това време, за това време, за това време. Огънят в мен, кажи го. Огънят в мен, огънят в мен гори. Огънят в мен гори. Огънят в мен гори. Огънят в мен гори. Защото ти дойде. Защото ти дойде. Защото ти дойде. Защото ти дойде. Чу. Огънят в мен. Кажи го. Огънят в мен. Огънят в мен гори. Огънят в мен гори. Огънят в мен гори. Огънят в мен гори. Защото ти дойде. Защото ти дойде. Защото ти дойде.